Здравейте! Аз съм професор Иван Русев, а вие сте на сайта на Центъра за стопанско-исторически изследвания. Нашето сдружение беше сформирано преди известно време, а в края на миналата година, на 18 декември, бяхме регистрирани в Софийски градски съд като сдружение с нестопанска цел. Кои сме ние? Ние сме група университетски преподаватели, изкушени от изследванията в стопанско-историческата проблематика. Обединени сме от няколко български университета и учебни центрове. Кои са те? Това са Университета за национално и световно стопанство, Варненският икономически университет, Великотърновския университет Свети Кирил и Методий, Стопанска академия Димитър Ценов в Свищов, Софийския университет, Международното висше училище, бизнес училище в Ботевград и исторически музей Искра в Казанлък. За сега сме един малък, стегнат колектив, но идеята ни е да се разширяваме и да реализираме конкретна научно-изследователска и популяризаторска дейност в сферата на стопанската история. Имаме няколко конкретни цели, които сме си поставили още от самото начало. Едната от тях е да провеждаме периодично научни форуми, конференции, на които да представяме нашите нови изследвания в сферата на стопанската история. Резултатите от тези научни форуми ще публикуваме в наше периодично издание, годишник, известия, което ще се постараем да превърнем в авторитетно издание, реферирано според международните стандарти. Друга основна цел, която се поставяме, е да изготвим една, що бъде пълна, цялостна библиография по стопанска история. Библиография, която да включва заглавия както на български, така и на чужди автори по проблемите на българската стопанска история, така и изследванията на български автори по световната стопанска история. Всъщност, искаме да продължим делото на нашите класици, на нашите предшественици и по-конкретно на професор Тодор Владигеров и неговата великолепна библиография, но вече от далечната 1948 година, посветена на социалната и стопанската книжнина в България. Едно издание, което отдавна се е превърнало в библиографска рядкост и което трябва да бъде надградено, но това може да стане с съвместни усилия. И още една цел, която си поставяме, това е в близко бъдеще да напишем една пълна цялостна стопанска история на България. Сигурен съм, че ще успеем. Целта е да разширяваме нашето семейство с съмишленици, съидейници, колеги учени и от други научни звена в страната и да популяризираме постиженията на българската стопанско-историческа мисъл. За целта е нужна подкрепа, нужни са съмишленици, нужни са наши помощници в тези начинания и рано или късно това ще се види и на сайта, и на нашите издания. Убедени сме, че с общи усилия ще успеем.